Върти, момче! Давай! Върти! Върти, няма да спираш, върти! Давай! Върти! Върти, бе! Давай, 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 давай! Айде, момче! Давай, 5 секунди, давай! Давай, върти! Давай! Давай, давай! Давай! Готови! Старт! Дай, Йоане! Дай, Йоане! Дай! Дай! Върти, момче! Давай! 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 Дай! Дай! Давай! Дай, Йоане! Давай! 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 Дай! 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 Давай, Йоане! Можеш! Давай! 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 Дай! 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 Край! Готови! Давай, Валка! Давай, върти! Давай, момче! Давай! Давай, момче! Давай, няма да спираш, натискай колкото можеш, давай! Давай! Дай, момче! Давай, 10 секунди, давай, момче! Давай! Върти! Върти, не спирай, давай! Давай! Край! Готови! Старт! Дай, Стиви! Давай! Дай, Стиви! На Боб! Дай! Дай! Дай, Стиви! Дай, Стиви! Дай! Дай! Дай, Стиви! Дай! Давай! Айде, Студио Франс! Браво! Аз така нещо за първи път виждам. Айде, момче! Все едно имам някакви пържоли на краката, натискам и нема, бе.